Здравейте с вашите въпроси, скъпи приятели! Иван Златков пита каква е разликата в мощността на двигателите на Ферари и на Мерцедес и дали Себастиан Фетел успява да надскочи възможностите на своят автомобил. Много интересен е този въпрос. Първо, че няма данни, достоверни данни, за това до каква степен в момента има разлика в максималните мощности на задвижващите системи на Ферари и на Мерцедес. Според онова, което публикувахме в един от последните ни броеве, максималната скорост все още е приоритет на Мерцедес, но доколко тя зависи единствено и само от задвижващата система, е много трудно да се каже. Говори се, че може би разликата, ако изобщо има разлика в мощността на задвижващите системи на Ферари и на Мерцедес, тя е в рамките на около 20 конски сили максимум. Като пак казвам, зависи от настройките, зависи от конкретната ситуация. Квалификационния режим при Мерцедес е различен от останалите. Говорили сме доста за това, за използването евентуално на маслото в него и така нататък. Мисля, че ако действително има някакво средно темпо в една обиколка в хода на самите състезания, 15 на 20 конски сили може да е максималната разлика в мощността. И това говорим за нива над 900 конски сили в момента, така че съвсем не е чак толкова голяма. Що се отнася до Себастиан Фетел, съвсем не мисля, че представянето му е далеч по-добро от това, което автомобила позволява в момента. Видяхме един перфектен Кими, примерно в квалификацията в Монте Карло. Много силно представяне имаше той и в канадското състезание, така че Фетел по-скоро достига в по-голяма степен оптималните възможности на колата. Успява да я настрои в част от надпреварите по-добре за себе си. Има много по-вярна преценка, може би, за самия разчет в стратегически план на състезанията. При всички случаи смятам, че представянето му е много добро, наистина през настоящата година забележително силен сезон прави Себастиан и битката му с Хамилтън ще бъде много-много интересна. Като цяло никога не съм бил привърженик на това, че един пилот би могъл много със собственото си каране да надхвърли наистина капацитета, който тъй или иначе автомобила му дава. По-скоро, ако той не може да достигне определена скорост или определено темпо автомобила като техника, няма как самия пилот чрез своите умения той може да използва всичко, което има заложено в колата, може да намери други решения в настройването и които да му дадат страхотна скорост, но точно този термин може би едва ли е съвсем коректен. Тъй, че хубав сезон за Себастиан, малка разлика между Мерцедес и Ферари и това в крайна сметка прави годината толкова хубава, толкова интересна. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.